коментар. Може да коментарите за добър. Коментара ми е, че отпаднахме на Дуспи. Искам да кажа, че аз съм виновен за това отпадане, тъй като за пореден път изтървам важна Дуспа в матч. И благодаря на отбора за раздаването. Извинявам се на тях и на всички фенове на Драгоя. Говориш се раздаване на отбора на факт, че ти изигра 120 минути само няколко дни след като се завърна на терена, което това, че си един от лидерите на отбора. Не искам нищо да казвам по темата. Как видя мачът? Мисля, че по-добре играхме от отбора на Ботев. Те са много силни, силен отбор са. Мисля, че по-добре играхме от тях. Имахме по-добрите шансове, можехме да спечелиме. Отиде мача вече на Дуспи. Там някой казва, че е рулетка, други не. Така случи, че отпаднахме. Съжаляваме всички, но трябва да вдигаме главите, защото в понеделник имаме важен мач и трябва да го спечелиме. Сега ли е времето да покажете, че сте отбор, че сте характер и че сте заедно бъдете всички? Ами със сигурност сме заедно всички. Това не ни е първия момент, който е труден. И миналата година имахме няколко трудни момента. Мисля, че така успяхме да ги преминем, вдигнахме се. Сега пак ще успеем да се вдигнем и в понеделник ще спечелим.